Дионисовите вакханалии не са свързани с определено свещено пространство, а се провеждат свободно и без ограничение. По време на свещените оргии се разкъсват животни и се яде от суровото им месо. Символ на Божията плът, на плътта на Дионис. В обредните действия се съдържа идеята, че щом участващият в ритуала е постигнал единение с Дионис, с божественото в този живот, то това ще се случи и в отвъдното. За разлика от предгръцките и гръцки племена, траките вярвали, че след смъртта си, в отвъдното, продължавали да живеят. Или, казано по друг начин, в Тракия царят или някакви представители на тракийската аристокрация са могли да станат безсмъртни, което е невъзможно за Гърция. В Гърция безсмъртни са само боговете. Древните автори свързват ранната тракийска религиозност с култа към Дионис. Името на Бога има тракийски съставки и означава син на небесния Бог. Според Аристофан и Диодор, Дионис влиза в Елада от север, от тракийските планини. Най-величественият паметник на тракийския култ към Дионис е Перперикон, прочутото в древността светилище на тракийското племе Сатрии, чието жречески род били бесите. Той е разположено в източните Родопи, на 15 км североизточно от днешния град Кърджали, на хълм с височина 470 метра. С течение на столетията и на хилядолетията някогашният храм на Дионис се разраства или по-скоро около него се оформя цял дворцов комплекс. Именно него ние наричаме двореца светилище. Сега в момента ние се намираме в неговия вътрешен двор, а за да влезем в него сме преминали през две поредни врати и през укрепленията, дебели повече от 2 метра стените му. От двора се влиза към редица други помещения. Това са тронната зала, тронната палата, в която сега ще вляза. През нея се влиза през едно 5-стъпално стълбище с двукрила врата и днес тя съществува. Буквално липсват само стражите, които да запазят тази врата. От тук нататък е на 32 метровата представителна тронна зала, но се оказва, че дупките, които виждаме отстрани, ни показват още поне 3 етажа. Тоест, дворецът, освен изсечената в земята, в скалата част, нагоре е продължава поне на 3 етажа. Ето го, това е пространството, което е вземало повече от 10 000 квадратни метра площ само на приземния етаж. Но с всичко това, което е вървало нагоре, това са стотици помещения. Сред тях са места за отдих, за спане, гробници, които са изсечени по-дълбоко в земята. Едната от тях е с 12 саркофага, другата е с 5 саркофага от изток, ограбени за съжаление. Тоест днес ние може само да предполагаме кой е бил погребан, жреци или царе. Има и съоръжения като този трон, изсечен в скалата. Виждаме местата за ръцете и за краката. Тук са стояли жреците, обърнати на изток, в източна посока, както е бил въобще насочен целият дворец. Още при описанието на похода на Ксеркс срещу елините през 5 век преди Христа, Херодот споменава за прорицалището на Дионис. То се намирало на висок връх в планината. С прорицанията в светилището се занимавали бесите. Жрица давала предсказания точно като в Делфийския оракул. Няма нищо различно. Траките почитали и богинята майка, като смятали, че тя влиза в свещен брак със слънцето. Илюстрация на това вярване е пещерен храм, разположен в скалистата местност Тангърдъка Кая. Тук богинята майка е в образа си на планина с пещера отроба, а слънцето е опложда със своите лъчи. Пещерата е оформена като вулва, по стените на която непрекъснато се стича вода.
Точно на обяд, през нарочно изсечен процеп на тавана, във вътрешността прониква слънчев лъч, който се проектира на пода. Образува се идеално оформен слънчев фалус. Но само през определено време на годината, когато слънцето се намира ниско на север, той може да е достатъчно дълъг, за да оплоди символично утробата. Най-детайлните и пълни изображения на тракийската представа за отвъдното намираме в Казанлъшката гробница. Открита случайно през 1944 година, при прокопаване на галерия за противосамолетно скривалище, тя получава световна известност със своите неповторими стенописи и днес е включена в списъка на ЮНЕСКО. Гробницата е съхранявала останките на знатна тракийска фамилия и ни показва един далечен свят, главно място, в който заема човешката фигура. Изобразен е така нареченият погребален пир, твърде близък до изобразяваното в етруските гробници. Мъртвият владетел е сред най-скъпите си същества и предмети. Любимата съпруга, колесницата с коне, оръжията, ловджийските хрътки и слугите. Изобилието и царският разкош се свързват с идеята за вечното блаженство в отвъдния свят. Години след разкопаването на Казанлъшката гробница и недалеч от нея, в могила Голяма косматка, доктор Китов откри глава, която е част от цялостна монументална скулптура на тракийски владетел. Според изследователите, прототипът е на одрийския владетел Сев III, царувал през 4 век преди Христа. Скулптуриран е достолепен възрастен мъж с гъста заоблена брада и мустаци и с буйна подстригана коса. Вероятно по подобие на погребалните практики в други ранни средиземноморски култури, главата е откъсната от тялото, изпълнявайки функциите на пазител на царската могила. Подобаващо на ранга му тракийският цар Сев III е погребан в невероятен лукс. В огромната камера на неговата гробница са поставени разнообразни предмети от злато, сребро, бронз, алабастър, пешена глина. Траките са краят на една епоха в човешкото развитие. Рационалният свят на елените и цинизмът на римляните са изтрили спомените за един различен свят на писмени знаци, окултно злато, загадъчни храмове, приказни гробници, лечители и конници, царе и богове. Обвити в легенди и обяснявани чрез научни пристрастия, следите на траките вече не просто вдъхновяват, а предизвикват новите изследователи на човешката история. Изучаването им днес е необходимо повече от всякога, защото сега, когато очите ни са уморени от взиране в безкрайния космос, в търсене на края на човешката самота, когато ушите ни са заглъхнали от вслушване в безмълвието на природата, молеща за спасение, и когато умът ни е изтръпнал от мисли за безнадежност, частица от нас знае, че само намирайки истинското си минало, ще получим сили да спасим света и себе си.